Отресни се, племе закъсняло, живееш ли, мреш ли, ти не знаеш. След теб потомство иде цяло. Какво ще да му завещаеш? Големият български писател Кирил Милев го определя като патриархът на българската литература. Иван Минчов Вазов е поет, писател, драматург и политик, който посвещава по-голямата част от творчеството си на България. Брилянтните си творби увековечава въстанията, подвизите, героите и мъките на българският народ, на които е бил пряк свидетел. Иван Вазов е съвременник на Възраждането, Освобождението и нелеките години на след освобожденска България. Житейският му път преминава през цели 5 войни: Руско-турската освободителна война, войната за съединението на България, двете Балкански войни и Първата световна война. Иван Вазов е роден на 9 юли 1850 г. в град Сопот. Произхожда от семейството на среднозаможния търговец Минчо Вазов, в което на почит са строгият ред, патриархалността, уважението към религиозните и битовите традиции, отзивчивостта към възрожденските и патриотични настроения. Иван Вазов не е единственият общественик, който произлиза от семейството на Съба и Минчо Вазови. Негови братя са генерал-лейтенант Георги Вазов, който по време на Балканската война командва източният сектор при обсадата на Одрин и е бил военен министър в 2 правителства през 1913 година. Владимир Вазов. Той ръководи българските части по време на успешната отбранителна операция при Дойран. Под негово командване 9-та пехотна дивизия записва една от най-блестящите страници в българската военна история. Борис Вазов. Български журналист, политик, юрист, дипломат, офицер и общественик. Кирил Вазов е български лекар и общественик. Михаил Вазов е български военен. Иван Вазов е имал още един брат Никола и 2 сестри Ана и Вълка. Той е бил първото дете на Съба и Минчо Вазови. Иван Вазов завършва местното училище в Сопот, където вече е показал интересът си към литературата. На 15 годишна възраст се премества в Калофер, където трябва да продължи обучението си и да учи гръцки и турски език, необходими за търговият, занаят, към който баща му неуспешно се е опитвал да го приобщи. Там негов учител е бащата на Христо Ботев, Ботьо Петков. Той става негов помощник-учител. По това време Вазов вече чете в оригинал книги на руски и френски език. На 17 годишна възраст през 1867 година постъпва в Пловдивската гимназия, където продължава овладяването на гръцки и турски език. Запален от френската литература, усърдно изучава и френски език, увлича се по творбите на Виктор Юго и Алфонс Дю Ламартин. Чете и руски писатели като Александър Пушкин. Именно влечението му към руската и френската литература изиграва важна роля в неговото творческо развитие. Както сами виждате, още на 17 годишна възраст Иван Вазов вече изучавал 4 чужди езика. Година по-късно баща му го извиква в Сопот, за да поеме търговията, но народният поет не проявява интерес към занаята и изпълва тефтера на баща си с стихове. Твърдо решен да направи от сина си търговец, през 1870 година Минчо Вазов го изпраща в румънският град Олтеница, за да практикува търговия при своя чичо. В края на 19 век е било много нетипично синът да не следва повелите на баща си и да му се противопоставя. Тук е момента да спомена и важната роля на майката на Вазов, Съба Вазова, която покровителства и подкрепя поетичната дейност на сина си. В Румъния младият поет започва изучаването на румънски език и се запознава с румънската поезия. Пише стихове в патриотично-просветителски дух и именно там прави своят дебют като поет със стихотворението си "Борба",
отпечатано в периодическото списание на Българското книжовно дружество през 1870 година. Някои от първите стихотворения, които написва в тефтера на баща си, са публикувани 10 години по-късно през 1880. През краткото време, през което помага на чичо си, Вазов не спира да публикува творби в различни вестници и списания. В Румъния младият поет не само, че не успява да забрави влечението си към литературата, каквато е била целта на неговия баща, но тя се засилва и той бяга от чичо си в Браила, където за около 2-3 месеца живее сред хъшове, приютен в кръчмата на Нено Тодоров Странджата. Ако този сюжет ви се струва познат, значи сте чели повестта "Немили недраги", в която именно Странджата е едно от главните действащи лица, а първообраза на друг главен герой в повестта Бръчков много напомня на Иван Вазов. Повестта "Немили недраги" е кратка и горещо препоръчвам да бъде прочетена от зрителите, които все още не са направили това. По време на престоя си в Браила, Иван Вазов се среща с Христо Ботев. Животът сред българските емигранти, срещите с Ботев и Странджата оказват влияние върху младият поет, в който още повече се пробужда патриотът и гражданинът. А връщане назад към търговията вече е невъзможно. След връщането си в България прекарва време в родния си град Сопот, а през периода 1872-73 година работи като учител в Свиленград. Вазов усъвършенства френският език, започва да учи немски език, който по изнесените до този момент данни е шестият чужди език за него. В този период Иван Вазов опознава бита на българският селянин. През 1875 година се завръща в родният си град и става член на възобновеният Сопотски революционен комитет. След началото на Априлското въстание през 1876 година заминава за Румъния и става секретар на Българското централно благотворително общество в Букурещ. През тази година при трудни условия подготвя първата си стихосбирка "Пряпорец и гусла", която подписва под псевдонима Пейчин. През Руско-турската война, на която откликва с стихосбирката "Избавление", Вазов е писар в Свищов при губернатора Найден Геров, откъдето е командирован до 6 март 1879 година в Русе. След освобождението в Берковица той е назначен за председател на окръжният съд. Случай от съдебната му практика в града го вдъхновява за написването на поемата "Грамадата". От октомври 1880 година Вазов се установява в Пловдив, тогавашната столица на Източна Румелия, и се включва в политическият живот като част от Народната партия. Периода между 1881 до 1885, заедно със своя приятел и съратник от този период Константин Величков, Вазов участва в редактирането на вестник "Народни глас". В началото на 1881 той е избран за председател на Пловдивското научно-книжовно дружество и става главен редактор на издаваното от него списание "Наука". Това е първото сериозно научно-литературно периодично издание след освобождението. През 1885 година Вазов и Константин Величков основават списание "Зора". Това е първото чисто литературно списание в България. Пловдивският период е извънредно благоприятен за творческото развитие на Вазов. Произведенията му от това време са цикълът от 12 оди, епопея на забравените, стихотворенията "При Рилският манастир", "Българският език", "Към свободата", "Не се гаси той, що не гасне", "Новото гробище на Сливница", повестите "Немили недраги", "Чичовци", "Сказатидели" и други. След провала на проруският преврат през 1886 година, Вазов, който е активен русофил, заминава за Одеса, където пише романа "Под игото", публикуван след завръщането му в България.
След възстановяване на Народната партия, Вазов се включва активно в нейната дейност и е избран за народен представител през 1894 и 1896 година. А година по-късно той заема постът министър на народното просвещение. През 1920 година тържествено е отпразнуван 70-годишният юбилей на Вазов, отдавна вече спонтанно обявен за народен поет. Успял да види всенародната любов и признателност през 1921 година, той умира от разрив на сърцето в дома си в София. Той е действителен член на Българското книжовно дружество, днес Българска академия на науките от 1881 година и почетен член на БАН от 1921 година. Иван Вазов завещава цялото си имущество на един от своите братя, който се намира в затруднено материално положение. След смъртта му обаче министър-председателят Александър Стамболийски прокарва специален закон за създаване на музей на Иван Вазов, с който къщата му в София, авторските права и цялото движимо имущество на писателя са национализирани без компенсация.